В заключение не можем да подминем факта, че е изборна година. Неясно сме, че ще продължите да критикувате. Вашата работа, колеги, е да критикувате. Но достойният опонент е този, който има смелостта, освен грешките, да отчита и постиженията. И слушах внимателно ритуалното изказване от страна на политическа партия ГЕРБ за постижения, за нови намерения в стила на късния соц. Само, че си задавам въпроса, кой им вярва вече. Основен акцент в бюджета, който трябва да приемем за следващата година, трябва да бъде разплащане с малки и среден бизнес, възстановяване на невърнатото ДДС. Още малкият и среден бизнес, активните хора трябва да бъдат центъра на нашата политика. Допускаме, че управляващите ще манипулират вота, защото вече са доказали, че за тях партийният интерес стои по-високо от държавния.